Защо искаш да излезеш с Лили Естер? Защото ме спаси. Какво ти харесва в нея, Пенко? Постъпката й. Жеста. Ти ли каза? Отвратителна е тая. Аз го казах. Ти ли каза? Това е препечена филия забравена в тостера. Да. Ти ли каза? Тя е като нов асфалт. Да. Ти ли каза? Тя е като дъното на кафемашина. Пенко. Да. Ти ли каза? Тя е като изгасен телевизор. Да. Ти ли каза? Към тая няма да се изхвърля и сопол. Да. Ти ли, Пенко, каза? Тая искам да ме запознае с Юсейн Болт, за да му видя допълнителният мускул. Това е вярно. Аз съм лекар. Аз съм го чувал някъде. Ако не, докато съм учил, чувал съм го 100%. Ама това не е вярно. Чувал съм го, наистина. Най-бързите спринтьори са тъмнокожи. Но това не е защото има допълнителен мускул. Къде е този допълнителен мускул, Пенко? Прасеца където е? Ти ли каза? Тя е като нощ без луна. Да. Ти ли каза? Да се маха този кюмюр. Да. Като въглен в камина. Да. Как ти се струва? Сега като го чуваш от мен. Искаш да се тръгвам ли? Искам да си вземеш поука. И да знам защо го каза. Със сигурност ще си взема поука. Какво мислиш за всичко това, което чу през моите уши? Не е хубаво. Радвам се, че ти дадох възможност да се видиш отстрани. Аз съм олигофрен, това да го кажа. Не се тръгвам, нали? Оставам. Да, Пенко, оставаш. Добре, благодаря. Хубава вечер.